Изключителен, гениален, с голямо бъдеще. Носител на потенциала да бъде явлението на 21 век. Новата сензация на европейската класическа сцена. Това са отзивите за Йордан Камджалов от световната музикална критика. Носител на редица международни отличия, сравняван с легендарни диригенти като Артуро Тосканини и Серджио Челибидаки, невярващ в късмета, постигнал всичко с много труд, стремежи и желание да сподели с всички това, което е вътре в него. И като резултат на това, преди около 2 месеца в живота му се случва едно от чудесата. Той е първият българин, избран единодушно за генерален музикален директор и главен диригент на операта, филхармонията и фестивала в Хайделберг, Германия. На филхармонията накрая последния тур имаше 5 тура. Първо специализирана комисия, която трябва да гласува при всички турове, съставена от интенданти, диригенти, оперни директори, композитори, критици, много влиятелни от Франкфурт Штутгарт най-вече, която трябваше да гласува оркестър на операта, трябваше да гласува хора на операта, солистите на операта, филхармонията, отделно 41 политически съветници, които абсолютно всички са гласували за мен. Аз смятам, че имам човешки талант на човек. Мисля, че това е таланта, който най-много ми помогна и съм имал огромна стремеж, вяра и идеали. Аз мисля, че това е горивото на човека. С това нещо човек лети, с това нещо човек ходи където си поиска, но без тези неща не е. Според маестро Камджалов, именно хората на изкуството са тези, които представят България в най-добра светлина пред света. Това и трябва да е нашето лоби пред него. Преди няколко години, съвсем в кръга на шегата, той заявил, че първо ще дирижира лондонска, чак след това Софийска филхармония. Така и става. Официалният дебют на диригента от Търговище ще бъде в Лондон на 13 октомври, а на 8 декември под неговата палка ще застане и столичната филхармония. Когато станаха тези неща с България, аз фактически опитвах се да се свързвам с оркестри и така нататък, за да дойда да дам нещо на България. Аз никога не съм искал да взема. Това беше една от основните мотивации да създада фундацията, да е ко-иницииран миналата година, защото видях, че България е една страна, в която млади или какви хора, по принцип, които човека е по-малко обгрижван, отколкото в някои други държави, така да кажем. И аз виждам тук един човек вече с разни награди, с разни постижения, никой не му обръща никакво внимание и изказвам, тук имат таланти в тази държава, те гният, това не е позволено. Просто в първата секунда, в която бях способен като ресурс да създам една фундация и да я ръководя, аз това нещо го направих. Защото за мен идеята за подаване на ръка и на помагане на други хора е най-красивата идея в света. Според маестрото, дирижирането е преди всичко комуникация. Контактът очи в очи е много важен. Чрез него се трансформира най-съществената музикална информация. Йордан Камджалов отбелязва, че партитурата трябва да се познава съвършено добре, за да може да се общува свободно с музикантите. Смисълът на всяко занимание е човек да може да сподели нещо наистина красиво. Когато човек знае за кого работи, когато знае какво иска да каже на хората и когато човек знае защо изобщо живее и когато човек мобилизира всяка една клетка от себе си и всичките си мисли и чувства и цялата си воля в посоката за нещо за цялото, аз ще го нарека просто за цялото, тогава е по-лесно да се постига. Поне това е опит от моя живот. В този смисъл пожеланието към талантите на Търговище е да вярват, да работят извънредно много и да не работят за себе си, а за всички човеци.